Здравейте, YouTube, това съм аз, Фуникюър. Както обещах, ще снимам в този як сервер. Тук сме един мой приятел. Нямам име. Денис, айде. Реших да късте учим сервера, може да видите първи епизод. Много малък беше. И сега тръгваме да оцеляваме. Денис, искаш ли къщата да ни е подземната? Защото... така ще открит. Натам е спална, ела, сме. Ела. Пържо, нали се взе? Да. И това е моят скин. Не съм премиум и това ни... и той не е премиум. Извинявай, само иска да посоча. Просто тия скинове сме ги сложили. Не сме си купили Майнкрафт, че ги правим. И учим да оцеляваме. Крипър мое. Сега ще отидем да вземем дърво. Майка си, мри бе! Ай! Понякога като играя сам, говоря много тихо. Не знам защо. Браво! Виж тук вземем дърво. Берете дървото. Този сервер е на си. Добре, втори епизод казвам, мързима малко, ма ще го направя в подписанието, ще сложа IP-то на сервера. Да влизате и да играете. И ако... Кат нинджас. И ако искате да снимате с мен, защото той не снима, не. Как казах, не. Просто хора, не знам защо, но не ми се снима с сервера, лагна. Някак ска отим на RPP. Няма. Денис, обикаляш ли или стоиш на място? Лагна го. Сега чакай, прави една брадвичка, защото май тук сървъра като чупи с брадвичка отдолу и на тебе ще направя, май като чупиш с брадвичка по дървото, първото блокче и ти пада цялото дърво. И сега ще дам брадва. Ето. Че видим с какво се прави резиденция. Тук да се прави резиденция ми е интересно. Ай. Но викам, че си метна брадата му. Ай, тръгвай. Сега ще видим. Излезни от сървъра. Поле се телепортираш до мен, чу? Както виждате. Хора, ще скипна, докато се върнем. И пак сме тук, хора, само... направи. Хора, не пада дървото, като го чупиш отдолу, само това знаете. Излезнах от сервера. Няма нещо паше вените. Не знаеш логин и парода. Да. Аз тук забирам дърво и сега се телепорти. Аз съм малко нагоре по скаличката. Тук има една крава. Ще убиеш ли после като ти лежиш сервера? Логин. Пейс пародата. Само един път пародата, чуем? Ето са. Виждаш ли крата долу? Виж ма къде съм аз. Да. Виждаш крата е там долу? Да. Кил я. Аз се убия. Сега се кача нагоре по скаличката и ява при мен. И тук да берем малко дърво и ще вземем долу. Ще им трябва бая дърво. И хора, някой ако иска да дам IP-то за Лукокрафт, ако знае сервера, Лукокрафт. Ако го знае, да ми пише в коментара, че иска сервера иска IP-то за Лукокрафт. Известен е сервера, не е лош. Тогава ще го напиша на... Ето как опайно дърво. Ще коментирам някакъв негов клип или просто ще му... Просто в клипа ще напиша IP-то. Ти къде си? Качваш ли се? Не знам. Като нея черни купче, за като се направя портала към... Да. Тъпни са до мен. Крава! Давай. Кил крава! Крава! Кил крава. Крава! Не ми дай месо. Скъперница. Какво прави? Ще поставя тук. Чай ти приема. Масло на място. Правилна дървена кирка тук изкупа. Искаш ли на тебе ти изкупа? Ако щеш. Аз пак трябва да...
Оско. Да, една пържава направи всички животи. Скажи, как ще се храни? Ще ще... Пършото! Няма да избягаш. Да, трепи ли в цята? Не трябва. Ма ако ти трябва за нещо вълна е кюни, бе. Само ако ти трябва. Защото за леглани не трябва да знаеш. Що? Защото сървъра, ако искаме да легнем целия сървър, всички хора в сървъра и админите, всички трябва да легнат, за да стане ден. Просто си лежим и това ще. Ако беше така, да сижда едно яко един легници и така става ден. Това не нещо като остава. И очи и лев. Ала не виж? Виждам. Добре, викам някъде да заберем бая дърво и да вече... Че колко дърво имаш? Едно ли? Да. Викам да заберем материали и вече да потъме взят. Ще стигнем долу до бедрока, защото навиждат, ако не сме. Поне трябва да се отречем до бедрока. Там някъде не навиждат. Тук пък баяко има. Направим една каменна кирка. Някой вземе малко колко, аз ще го взема. Ти кирка имаш ли? Зъби? Да. Сървър зъби и аз става. Не мога ударя. Пускай нещата. Що не ми пускай това? Бъгна са! Да. Не, мисля, че сега ще направя една кирка спокойно. Кой го няма? Няма го. Ето. Къде си? Ама кирката се чупи сама. Що ми даде? Изхабена ли е леко? Направих чисто нови, като я хванах в ръката и се изхаби. Ай, пак ти. Чай малко, бе. И чакай тук. Чай малко. Аз съм за малко до спална. Вярно, че имаме кирки в честа, бе. От чем да се взема, бе. Бачи, стой тук. Чуш? Да. Аз как забравя, че имаме работи в честа, брат. Чай взема, брата ти. Всичко ще взема от честа, брат. За какво правя работи аз? Имам кирки, ама. Остай ги в честа, бе. Палаги. Нароем си! Променил се скина или просто сложил много? Тук ли съм? Забравих, че има кирка, бе. Точно съм това. Виждаш? Искаш да купая надолу подземната вече. Ма искаш повече дърво да заберем първо. Кога ще тебе? Фонтан! Се отдалечим бая още и тогава. Ти къде отиде? Не, тук съм. Бам. Чакай сега. Къде отиде? Ето как бада. Дърво. Сега трябва да приключваме клипа, защото с моята програмка съм само 10 минути и гледам времето. И хора, ще направя още един клип, ще кача един по един. Добре хора, това ще бъде от мен и сега ще направя една втория клип. Ще кача двамата. Айде, чао!